Здравейте, мили приятели, аз съм брат ми. Аз съм Лили, това е брат ми. Астен. Днес ще представим Bimbo Challenge. Носите бомбони. Приготвили сме си вода, а правилата на играта са да не плюва, колкото и да е носим бомбон, да не го плюваме. Как в цахати, кой ще е първи? Как в моите цахати, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Значи аз съм първа. Ето ще си ги сложим. Първото е тутифрути или миризливи чорапи. Избери си едно. На здраве. На здраве. Не. Какво? Миризливи чорапи. На мен. Аз го изпих. И аз. Много гнусно не. Да. Лили, трябва да си го разделим това. Другото е разваление яйце или пуканки с масло. На здраве. Май, не това е, това е. Здраве. На здраве. Пуканки с масло. Развалено яйце, брат. Пуканки с масло. Готнако. И това трябва да си го разделиме. Не. Сега повръщано ли праскано? Дай още едно. Сега повръщано или праскано? Не, това е повръщано. На здраве. Здраве. Не, се чекна. Повръщано. И аз съм повръщано. Не. Праскова. Не, повръщано. Да, бегай. Не трябва да го плюваш. Сега го плюваш. Извинявайте, но правилата така са, но много е гадно това повръщано. Много. Какво? Другото е кучешка храна или шоколадов пудинг. То е едно, затова ще си го разделиме. Кучешка храна ще ни се падне. Може да го чупиш. Ето го. Кучешка храна. Го изпих. Гълна воде. Второто е... Другото е... Не. Лайм или прясно косена трева. На здраве. Чакай де. Вие го балкони, нали? Косена трева. И моята косена трева. Пламениха на мамата. Тебе е лайм. Твоята е лайм. Да. А твоята? Косена трева. Лайм, косена трева. Добре. После боровинка или паста за зъби. Сега ще има една. Нашите на калото, кино. Ето. Нашите на калото. Да е камо, може как си са зъби. Да. Тя е много вкусно. Си извинявай, но... Другото е типол и сочен круша. Чакай. Ние нямаме това. Опа! Нямаме това. Да. Не сме чукнали. Няма нищо. Давай. Така изглежда дъвчено. Давай. Какво? Супа. Моето. Не, ще го спра, много е грозен. Твой го. Разпливай ги тук. Аз нямам вода, Лили. И другото го изплюй.
Дай да напомним. Само, че брат ми ще напълни вода. Другото е, последното е, той е на немски, аз горе-долу знам немски. Бебешки кърпички или кокос, той е чисто бяло. Ето той ще си избере и ни остават едно повръщане, едно там. Какво е тези ни остава? Виждате, ние другите направихме също клипче, но миналото клипче въобще не ни стана. Решихме всичко. Внимавай. Нагоре сипа вода. Позволите, това е. Сега с какво започваме? С тея? Да. Това е бебешки кърпички или такова. Кокос. Да, на здраве. Кокос! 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 Имайте кокос! Чордилена, ли ми Последно пробваме. Това букета, че филм беше мирно. Аз избирам тути фрути. Аз избирам. Аз избирам тути фрути или медведеви чорапи. Ще ли си? Той повръщане или праскова. Чакай. Канал върка подавки трай. Праскова! Да. Бъдо? Медведеви чорапи. Медведеви чорапи. Сега трябва да го пробваме и двамата. Да, това. Развалено яйце! И това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палче. Тихо де. И напишете в коментарите. Аз видях, че има Хари Потър, но ако ви е харесало, дайте палче нагоре и няма нищо да сгреша. Чао! Чао! Бай-бай! Бай-бай!